Здравейте, аз съм Шаро Хекс, с мене брат ми и добре дошли отново в Гейми. Както виждате, след днешните игри ще ядем шамари със сметана. За хората, които не знаят откъде могат да си изтеглят приложението, линк към него ще оставя долу в описанието. Също така всеки, който ме последва, може да ме следи на лидерборда, дали съм по-добър от него или той е по-добър от мен. Тук има една игра, която е чисто нова и дори аз не съм играл, така че и брат ми няма играл. Нека започнем с нея. Да. Айде да започвам първи. Цъкни за да започнеш. Оле-ле, мале. Добре. Схванах идеята на играта. Стига си ме учила, бе. Погледни го. Мале. Окей. Това нещо е забавно. И мисля, че е изи. Свършиха ми опитите. Имам определени опити. God damn. Това не е честно. Тази игра е малко pay to win според мен. Ти си хващаш тези, които ти помагат. Колко изкара, бе? Свършиха ти. Те, ма, свър... те. 800! Не! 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 Стой! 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 Гадно! Човека! Но, брате, ти имам нещо по лицето. Окей. Не изглеждам толкова зле, бе. Очаквах да е по-зле. Втората игра, която ще играем, се казва Spiky Fish. Нека видим кой ще отнесе второто шамарче. Играта не е толкова лесна, колкото изглежда. Защото нататъка става наистина трудничка. Окей, ще се опитам обаче направо да си счупя и рекорда, ако мога. Не. Да, ти там си играл вече. Е, какво като съм играл? Знаеш ли кога съм играл? Преди не знам си колко години. Окей. Тук всичко е до прецизност. И... прободох се на 36. Не, всъщност 29, 36 ми е рекорда. Добре. Повярвай ми, не е толкова лесно, колкото изглежда. Не стига, че екрана е някакво наполовина, пък и тези шипове. И сега, време е за един страхотен шамар. Майко, готов ли си? Да, ми ще биш късо. Не, спокойно. Я? Усмивка! Нека проверим колко сме добри по математика. Играта се казва 1 плюс 2 е равно на 3. Изглежда наистина елементарна, но понякога просто запиваш и не знаеш какво да направиш. Нека започваме. 1 плюс 1 е равно на 2. 3 минус 2 е равно на 1. 3... 3... 1... А, това е елементарно. Едно не елементарно, сега като дойдат повече две... Виж какво става, то те обърква. Две... Тук става едно... Лесничко е обаче, когато дойдат по-шантави цифри и става наистина трудно. Едно... Едно... какво? Две! Познах ли го? Познах го! Е, как ти каза? Три! Колко е тук едно? Ти на късмет. Три! Тихо! Три! Мале, това нещо го много мразя. Три! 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 Едно! Мале... Три! Две! Три! Едно! Две! Ау, колко се съсредоточих. Две. Много цифри! Сбърках! Не, твърде много единици, не успях да ги преброя. Шашнах се и изкарах 949. Еми, добре, да, така като получи. Гледам, ще ядеш шамарче. Браво! Изпусна ми телефона. Така, нека видим той как ще се справи. В началото, естествено, няма да има никакви затруднения. Но по-натам... Аз ще следя все пак какво смята. Айде де!
Какво стана, бе? Добре, е, масна, бе ли натисна, ако не ужас! Нещо или пръсък? Да, браво на тебе! Две иначе, ма не знам какво. Браво! Ужас! Уника! Втората порция е сервирана. Сложил съм малко повече сметана, за да му бъде по-сладко, така. Този път искам... А, ще правиш. Ай, аз се нацапах, god damn! А, лад, стой, стой! Дай усмивка. Гуркичкия той. Бяхме решили да направим 3 игри, само че решихме да направим още една бонус и тя ще бъде на 21. Е, на тази ще бия 100%. Така, играта е наистина трудна, рекорда ми е... What the fuck, няма никой у нас! Вратата се отваря сама! What? Окей! Това не ми се случва за първи път, между другото. Течение. Така. Ух. 7, 8, 10, 11. Така, когато се докосва топката в стената, се губи мултиплеера. Така че, ако не я докосваш, можеш да изкараш наистина много. Ами... Колко? Не знам. Пиши ми скор 0. Ще видя от записа после, давай. Мисля, че беше 26. Така, започва, вече му е по 2. Ако не го докосва в стената, ще изкара много повече от мен, защото се умножава по 2. Ето сега, например, о, мале, мале, по 4. А, не, край, край. Колко? 40 и нещо. А, екстра. Никаква идея защо скоро отгоре не се запазва, но няма значение. О, боже мой, време е. Е за още едно шамарче. Беше хем вкусно, хем гадно. Затварям си очите. А, кога мога да го очаквам? Мали човек! Surprise, motherfucker! Не! А, какво е това, бе? Мали да... Трябваше да тара само! Идиот! А, не! Мале! Боже, сега съм целия в яйце. Ай, че съм красив. Ужас! Виж какво приличам. А, не. Изплюх се на тениската си. Какво ме гледаш, аре макито тук? Спри камерата. И така, хората, тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, всичките ми социални мрежи и неговите може да откриете в страни на клипа през цялото време. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!